А министърът на отбраната на Русия Сергей Шойгу поиска увеличаване на производството на изтребители-бомбардировачи Су-34. Това стана по време на инспекция на авиационен завод в Новосибирск. Преди дни Москва увеличи разходите за отбрана в руския бюджет с 70% за до година. Поредна инспекция на руската военна промишленост направи министърът на отбраната на страната Сергей Шойгу. Той призова да се увеличат темповете на производство и ремонт на тактическите бомбардировачи Су-34, които да подкрепят руската офанзива в Украина. Тези самолети имат най-много работа, правят между 4 и 5 полета на ден, заяви Шойгу, при посещение в предприятие от военно-промишления комплекс Чкалов в Новосибирск. През тази година, благодарение на съвместните усилия на промишлеността и Министерството на отбраната, доставките на нови самолети Су-34 и модификацията на тези, които вече се използват от войските, се извършва в съответствие с графика. Програмата за годината със сигурност ще бъде изпълнена. Су-34 е двуместен фронтови бомбардировач, предназначен за нанасяне на ракетни и бомбени удари по наземни цели и поразяване на въздушни цели. Авиокосмическият завод в Новосибирск отговаря за серийното производство, ремонта и модернизацията на бомбардировачите. Русия извършва офанзива в Украина вече повече от година и половина, като подлага украинските територии на десетки бомбардировки. Кремъл преориентира цялата си политика и икономика към военната кампания, като увеличи бюджета си за военни разходи с близо 70% през 2024, съобщи наскоро финансовото министерство. В цифри това е близо 11 трилиона рубли или 106 милиарда евро.